Днес ще правим тест на дюзи. На този спринтер, ето къде се намират дюзите, ще закачим тези колби, които имаме. Трябва да ги закачим към излишното гориво на дюзите. Ще махнем тези скоби, ще махнем маркучите, ще видим дали смукателите ни пречат. За сега мисля, че няма да има проблем. И ще закачим колбите. Целта е, като запалим, излишното гориво да започне да влиза в разграфените колби и да видим какво количество излишна нафта връща. Ако има някаква разлика, би трябвало долу-горе еднакво количество да покаже. Ако има някаква разлика, някоя да показва повече, то тогава дюзата не работи коректно. Сега ще ги закачим и ще покажем теста. Така, извадихме маркуча за излишното гориво. Стиснахме го за всеки случай в края с едни клещи, да не излиза нищо. Напъхахме на тези новите накрайници маркуча, защото бяха с други. Сложихме ги с скобите и започваме теста. Палим и гледаме какво се получава в колбите. Така, ето резултата. Определено това ни е четвърти цилиндър. Така, четвърти цилиндър е отзад. Четвърти цилиндър дюзата определено изкара много повече гориво.